И така, уважаеми зрители, след емоциите на футболния терен, сега след малко всъщност ще станем свидетели на награждаването на първенците в този турнир. Разбира се, тук сме за да проследим как ще сложат медалите на футболистите от Реал Пловдив 2012, както и на Спартак 2013. Ето ги първенците, обърнали със своите фанелки, за да става ясно кой с кой номер играе и кой номер на кого е донесъл късмет. Вака, служи в сака! Ей, Едъм! Едъм! Мартин е това! Долу е Мартин! Тренер на балазът му дъши! Видя го фиксирате? Ей, Йоди! Не там. Йоди!